Тъжко, предстои пореден сериозен матч за националния отбор. Какво очакваш от матча с Франция, тъй като със сигурност е по-специална за голяма част от българите? Знаете, Франция е огромна сила. Изключително труден матч очаквам. Но аз знам, че всеки един от момчетата, който влезе да играе, ще си остави сърцето на терена, така че ще направим всичко възможно да победим този толкова силен отбор на Франция. Кое най-много те впечатлява в отбора? На петлите, тъй като знаем с какви футболисти разполагат, но със сигурност имат и слаби страни. Видяхме ги дори в гостуването ни там. Естествено, че всеки един отбор си има слаби страни. Въпросът е, че трябва много добре да ги разучим, да видим къде са им слабите и силните страни и така колкото се може по-малко грешки да правим. Естествено, нали, да се поздравим с успех. Връщате ли се към онзи мач от 93-та година? Много хора сега отчитава на Петър Хлупчев. Той включително е бил част от онзи мач, в който ги победихме. Те какво ви казват преди такъв мач? Днес ще се съберем като цяло за лагера с националния отбор. Те първо ще говорим за отбора на Франция. Предполагам, че може би тази тема ще е от 93-та година, така ще се говори. Тя ще се говори естествено може би още 100 години, че и повече, защото тогава направиха невероятен матч нашите национали. Във Франция успяха да победят с 2 на 1, с което да се класират на световното. И аз се надявам отново и ние с този матч с Франция, ако може ние да влезем в историята, защото все още имаме шансове за класиране, така че ние, пак казвам, ще дадем всичко от себе си и двата матча да ги спечелим. Този матч с Франция до каква степен ще определи дали ще запазим шансовете ни, тъй като наистина е важен, след загубата от Холандия се така промениха нещата в групата? Може би е най-важният матч. Все пак, ако искаме да имаме още шансове за класиране, трябва да спечелим първо матч с Франция, после с Люксембург и естествено да се надяваме другите отбори така да се развият последните два матча, че ние да спечелим двата и така да другите да загубят, да може ние да успеем да се класираме. Победите ни срещу Швеция и Холандия не бяха видяни тук от много фенове на националния стадион по за мен необясними причини. Мислиш ли, че сега ще се напълни стадиона? Със сигурност това ви помага на вас. Според мен бяха видяни от доста хора, но повечето може би пред телевизорите. Надявам се сега този матч да се напълни стадиона, защото наистина имаме голяма нужда от феновете да ни подкрепят, защото знаят колко е труден този матч за нас и колко важен. Така че се надявам да се напълни целият стадион и да ни подкрепят през целия двубой. Вече усещаш ли отговорността, която и ти ще имаш в националния отбор, тъй като лека по лека ставаш основна част от него, от футболисти с повечко мачове си в страхотна форма? Може да се каже, да. Виждате, че почти се викат с малки заменения така в националния отбор. Може би господин Хлупчев винаги вика тези футболисти, които в момента са в най-добра форма, така че така е преценил. Той ви извикал и тези футболисти, независимо дали аз съм в националния или не съм. Който го викат в националния отбор, винаги трябва да играе с чест и с достоинство за националната фанелка. Какво е нивото на колектива в отбора? Всички говорят за това, че сте големи приятели там и това помага, когато сте на терена. Естествено, всички много добре се разбираме. Колектива е чудесен. Виждате, че на терена го показваме. Защото знаете, че когато един колектив, когато по-скоро няма колектив в един отбор, отбора не може да върви. Според мен ние направихме един много добър колектив, за което видяхте, че резултатите не закъсняха. Дори спечелихме така срещу доста силни отбори. Точно това ли е ключа към успеха срещу Франция, може би, когато сте единни всички? И това да ви помогне и на терена?
Да, това е, според мен, това ще бъде успеха. Всеки да помага на другия, да не се караме и естествено да си оставим сърцата на терена. Според мен, изпълнили указанията на треньора, които ще ни каже. Дай Боже да си поздравим с успеха. Споменахме за твоята форма в последните мачове. На какво я отдаваш подобрението? По-спокоен ти ли се чувстваш лично, когато играеш за Ботев, а и като че ли отборът тръгна нагоре? В началото, като почна първенството, видяхте, че не почнахме доста добре и може би и малко напрежение имаше в самия отбор. Но виждате, че с една-две победи настроението почва да се повдига, самочувствието почва да се дига така и може би лека по лека всеки един футболист почва да се успокоява, да дава това, да показва това, което може. Виждате, че когато си спокоен и на 100%, нещата се получават. Оказваше ли ти влияние тази неяснота, която имаше около теб? Дали ще останеш в Ботев, дали Майнц ще те поискат обратно в края на миналия, в началото на този сезон, или беше концентриран изцяло върху това в Ботев? Опитвах се да остана така доста концентриран, но вътре в себе си пак си мислех, като оставах сам си мислех какво ли ще случи с моите бъдеще, къде ще съм, постоянно така си го мислех, но гледах, когато съм на тренировка и на матч, да мисля единствено за дали за тренировката, дали за матча. Сега Ботев тръгна нагоре след матча с Левски. До къде може да достигнете? През миналия сезон направихте нещо феноменално с печелването на купата. През този сезон може ли да повторите това? Аз не искам да казвам голяма дума. Последните матчове, според мен, играем доста добре. Така натрупахме вече горе-долу точки, но сега тази почивка за националите в доста добър момент идва, защото може би вече малко сме уморени, ще имаме няколко дни почивка и може би следващите двубои така ще бъдем още така доста по-добро ниво от това, което бяхме и се надявам да си продължим серията от добри мачове. Публиката до каква степен ви помага, тъй като имаше и един матч в началото пред празни трибуни, там загубихте, може би това оказало до голяма степен влияние? Знаете, че един отбор така с доста фенове винаги има нужда от тях. Те го подкрепят през целия матч. Когато нашите фенове ги няма на стадиона, виждате, че и атмосферата не е същата. С Локомотив просто не можах да повярвам, когато прочетах, че двубоят ще се играе пред празни трибуни. Все пак това е дербито на България, на Пловдив. Не може да се играе без фенове. Просто беше атмосферата беше една, все едно играеш контрола или си на тренировка. Знаете, че без фенове играеш ли, просто не е същото, не е същата атмосфера. Ти вкара гола срещу Локомотив от Дуспа. При радостта успя ли да усетиш емоцията, тъй като сам каза без фенове не е същото? Имаше ли тази радост отвътре? Да, вкараш на Локомотив, но реално няма с кой да се израдваш. Точно, да, радост имаше, но вкарваш гол и ти единствено се радваш с отбора, като погледнеш на трибуните и гледаш празни пейки, просто вкарваш гол в такова дерби, не можеш примерно да се израдваш целия сезон, да викне, да има атмосфера, но ние пак естествено бяхме радостни, че така това дерби го взехме с доста добър резултат. Спечелихте срещу Локомотив, срещу Левски. На следващите мачове дербитата ли е ключа към тръгването нагоре на Ботев, изкачването нагоре в класирането? Не мисля точно, че дербитата. Виждате, че без значение срещу кой отбор, ако спечелиш един-два мача, просто ти идва самочувствие и така доста самочувствие трупаш и в следващите мачове излизаш с едно доста приповдигнато настроение и самочувствие, защото знаете, че един мач, ако излезнеш без настроение за игра, не те чака нищо добро. Ние се случи така, че от мача с Левски беше дерби, от мача с Левски спечелихме и така потръгнахме лека по лека нагоре. След това спечелихме с Локомотив дербито и виждате, че
онзи ден взехме много трудна победа в последните минути, така че дано за напред победите да не се налага да са в последните минути отново. Много се изговори за финансовата ситуация в Ботев. Какво е положението там? Има ли задължения към вас, тъй като постоянно се говори, че има проблеми? Има ли наистина такива? Не, проблеми няма. Всичко се дава на време, заплати, премии. Премиите ни ги дават през седмицата, след като е минал матч до другия матч, така че естествено, че някой път може да има забавяне, но това е нормално и то не е в период, примерно, на 1-2 месеца, както има в някои отбори. Най-много 2-3 дена закъснение, но това според мен е нищо, защото има в някои отбори по няколко месеца не получават заплати и премии, така че към тази насока няма никакъв проблем за изплащане в Ботев. За финал, твоето бъдеще след края на сезона, имаш ли информации за интерес от някой отбор, тъй като наистина показваш отлична форма? Разговаряш ли с менеджера ти в това отношение? Ами аз първо менеджер нямам. Сега сме в такъв период, че не е трансферен прозорец, така че от Ботев не са ми казвали нищо за оферти. Зимата според мен е по-трудно така да намериш отбор. Ако има нещо, то вече е от следващото лято. Успя ли да намериш обяснение за себе си? Защо не се получиха нещата в Майнц? Тъй като това ще ти помогне за бъдеще, за следващия ти отбор. Ами да, премислил съм си ги нещата сам за себе си. Аз най-добре знам какво е било там и как е било, така че доста добре съм си премислил нещата и евентуално през следващ трансфер първо ще мисля повече преди да приемам веднага офертата. Отбор от България вариант ли пред теб? Не мисля.